Йорданов ден. Символ на кръщението на Исус Христос от Йоан Кръстител в река Йордан. В момента на ритуала небето се отваря и Светия Дух слиза върху Христос във вид на гълб, а от небето се разнася глас. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Традицията повелява млади мъже, облечени в български носии, да играят мъжко хоро и да се борят за кръста, хвърлен в студените води. Поверията вещаят здраве и щастие на този, който извади кръста от водата. Добра и плодородна година при студено и сухо време и здрава и плодовита, ако кръста замръзне. През нощта, срещу богоявление, в глуха доба небето се отваря и всеки, който го види, ще получи от Бог това, което си пожелае. Айде, провикна се, рай на Бог Георгиева, от пана Георище. Ще тебе колете, ще тебе песете, аз съм рай на Бог Георгиева. Аз суши паяка, аз мотори знака, смърт или свобода. Смърт или свобода. Ами супер, вече си мисля дали е късмет и просто кръста си ме намира, защото винаги, нали, гледам да не се блъскам, защото идвам за здраве на всички и винаги изплува пред мене и просто отидам и това е. Както миналата година? Да, по същия начин. Какво си пожелаваш за кръста? Пожелавам си абсолютно същите неща като миналата година, здраве и щастие за всички, другото може да си постигам и сами.